(23), 24 и 25 март са трите фестивални дни, в което ще се случи първото издание от фестивала. Част от Морската градина ще се превърне в фестивална зона и за трите дни ще се случат десетки събития в най-различни сегменти. Няколко арт инсталации, уъркшопове, перформанси, постановки, куклен театър, кино, концерти, изложби са само част от събитията, които ще се случат в дните на фестивала. Ще вземат участие десетки автори, които се занимават с такова модерно изкуство, повече в Европа, отколкото в Бургас и в България. Така че ни очаква един изключително наистина иновативен, нов и надявам се интересен за широка публика фестивал.